В ранния следобед на 1 януари пиердопчани се събраха на площад Скалата в града за традиционното пресъздаване на обичая пеене на пръстените. Топлото време и по-късния час доведоха до присъствието на много жители и гости на събитието. Кратко приветствие към присъстващи направи заместник кметът на община Пиердоп Мария Шентова. Тя пожела здрава и успешна нова 2023 година. Отец Антоний отслужи празничен водосвет и поръси присъстващите със светена вода за здраве и благополучие. Гайдарят Богдан Стефанов извърши обичая пеене на пръстените, като изваждаше накитите от менчето и ги наричаше, гадаейки бъдещето за притежателите им. Множество накити бяха напяти. Празникът продължи с тематичните песни на местните самодейци според фолклорния обичай. Присъстващите имаха възможността да опитат греяно вино и скара. Празникът продължи с дълги и кръшни хора.